Натаниел знае какво означава да изгубиш всичко. Това наистина означава да изгубиш себе си. И е най-лошото нещо, което може да ти се случи. Ето защо той би сторил всичко, за да предотврати същото да сполети и друг човек. Какво мога да направя? Пита той. Какво можем да направим ние, поправя го Харун. Той не знае какво означава да загубиш всичко, но подозира, че е опасно близо до това да разбере. Техният ентусиазъм, техният справедлив гняв е заразен. Той кара Фрея да поиска да направи нещо, на което никога преди не е била способна, да изкаже личното си мнение. Само че това означава да се срещне с Хейдън сама. Лоши неща се случват, когато е насаме с него, но може би не е нужно да бъде сама. Ще дойдете ли с мен, момчета? Пита тя тихо, за да се изправя срещу него. Тя току-що се е запознала с тях. Те не знаят какво тя смята да предприеме. Тя самата не знае какво смята да предприеме. Лети насляпо. Те сигурно го виждат, ала не се поколебават. Да, отговарят вкупом. Когато пристигат в офиса на Хейдън в Сохо, Фрея има чувството, че и се гади. Повръща ми се, казва тя. Можеш спокойно да го направиш върху обувките ми, предлага Натаниел. Това е смешно, но тя не се засмива, защото наистина и се повръща и е по-добре да не предизвиква съдбата. Качват се с асансьора до офиса на Хейдън. Коленете на Фрея започват да се подкосяват, когато съзнава, че ще се срещне с Хейдън, а няма представа какво ще му каже. По време на медийното й обучение я бяха учили преди всяко интервю да си набелязва по 3 теми за разговор и да отговаря, следвайки своите опорни точки, независимо от това какво я пита интервюиращият. Именно когато се отклоняваха, хората се вкарваха в проблеми и изричаха думи, които не можеха да върнат назад. И ето я, тя се качва с асансьора към офиса на Хейдън и дори не е измислила какво е нужно да каже, което е аматьорски ход. Не се захващаш с Хейдън Бут без стратегическо планиране. Урок, който Фрея би трябвало да е научила. Накосаме да припадне. Вратата на асансьора се отваря. Тялото на Фрея внезапно се спомня за първия път, в който за Сабрина бяха дошли тук и как когато вратата се бе открехнала, те се бяха хванали за ръце. Тя все още може да долови стискането на Сабрина. Сигурна е, че ако погледне надолу, ще зърне белите лунички на ногтите на сестра си. Поглежда. Няма ги. Идеята бе глупава. Каквото и да стори или каже, не може да промени нищо. Ала тогава Натаниел поставя ръката си върху най-тясната част на гърба й, а Харун прави жест с ръка след теб, задържайки вратата на асансьора отворена. Фрея влиза бързо в фоайето на Хейдън и преди да смогне да промени решението си, вратата на асансьора се затваря зад нея. Фоайето е пълно с огромни рамкирани фотографии на Хейдън. С онази негова изкривена усмивка, докато гримаснича пред камерата с всеки, който означава нещо в света на поп-музиката. Като ги забелязва, Харун зяпва. Какво
каквато е точно и целта на снимките. Една от взаимозаменяемите асистентки на Хейдън, застрашително красива, с слушалки на главата като киборг, вдига поглед от бюрото. Фрея, казва равнодушно тя. Очаквахме те по-рано. Не бях свободна по-рано, отвръща Фрея, мъчейки се да пресъздаде онази Фрея от измислената за нея история, която е безпощадна като остри наточени ногти и безскрупулна като мъжа, който я бе открил. Само питайте Сабрина. Онази Фрея, която не се плаши от някаква си асистентка. Хейдън вътре ли е? Няма го, казва асистентката. Тук ли е? Не. Приключил ли е за днес? Минава 5, но Хейдън често остава в офиса до късно. Не, но няма да се върне скоро. Нищо ново. Ние ще почакаме, съобщава Харун. Фрея иска да предупреди Харун, че може да висят тук с часове. Хейдън обича да кара хората да чакат почти толкова, колкото той самият мрази да чака. Харун обаче вече е седнал на кожения диван. Натаниел си е настанил до него. Оставили са място между себе си за нея. Фрея сяда и се заглежда във вратата на офиса на Хейдън. Сива, като оръжеен метал, със светла, лъскава топка. Той би могъл да е вътре, би могъл да я наказва или да се подиграва с нея, или просто да бъде Хейдън. Първия път ги бе накарал да чака 2 часа. Асистентките не бяха дали никакво обяснение, нямаше никакво извинение, дори не им бяха предложили вода. Желаете ли вода? Пита асистентката и Фрея моментално започва да се чувства по-добре, защото, ако не е друго, сега тя е човек, на когото предлагат вода при пристигането. Само дето тъпата асистентка дори не пита нея, а Натаниел. Разбира се, казва той. Обикновена или газирана. Асистентката се подмазва, сякаш Натаниел е някой почти известен, а Фрея проумява, че това се дължи на факта, че той изглежда достатъчно добре, за да бъде някой известен, а този тип външност, поне в Ню Йорк, е като самосбъдващо се пророчество. Казва Натаниел. С мехурчета или без мехурчета, пояснява асистентката. С мехурчета, предполагам. 2 секунди, отговаря асистентката, без дори да полюбопитства дали Фрея или Харун изобщо искат вода, камо ли дали да е обикновена или газирана. Ревността пропълзява и я обзема мощно, стремглаво и изненадващо. Фрея не ревнува, защото са предложили вода на Натаниел. Тя ревнува, защото онази кучка флиртува с него, а той принадлежи на нея. Тя е неговото лице за контакт при спешни случаи и точно тогава осъзнава, че вече не просто се чувства отговорна за Натаниел. Тя го харесва, а трепетът в стомаха не може да се припише изцяло на перспективата да се срещне с Хейдън. Толкова много време беше минало, откакто бе харесвала някое момче или въобще си бе позволявала нещо подобно. Не и след тай. Опитаха се да ги прокарат като двойка преди известно време. 2 набиращи популярност тинейджери, чиято комбинирана звездна сила би могла да създаде поне мъничко пламък. Получи им се добре, превърнаха се в малка сензация. Влязоха в няколко от таблоидите, какъвто беше планът.
но тя наистина го харесваше, което пък не бе по план. Преспали бяха заедно в един хотелски апартамент за $2000 на вечер, който им бе даден безплатно в замяна на постинг от двойката за новият бар на последния етаж на хотела. На следващата сутрин тя се бе събудила и го бе заварила да разговаря по видеофона с интимният си приятел. Приятелят бе помахал на Фрея. Не се тревожи, казал и беше Тай. Ние сме гъвкави и отворени. А когато тя се бе разстроила, той се бе почувствал объркан. Но на нас не беше забавно, нали? И този апартамент е очарователен. Да се направим ли едно селфи на балкона, преди да се тръгнем? Тя се бе съгласила. Снимката все още се постваше отново и отново. Феновете все още възприемаха Фрея и Тай като двойка. Асистентката се връща с бутилка Пелегрино и една чаша. Една чаша, без майтап. Фрея се покашля. О, извинете, и вие ли искахте вода? Пита асистентката. Фрея би предпочела да вземе бутилката с гладки форми и да я навре. Да, казва Харун, не газирана. Същото, казва Фрея. Окей, сега се връщам. Тя хвърля една усмивка към Натанио. Извикайте ме, ако ви потрябва нещо друго. Натанио изглежда озадачен от вниманието и Фрея забелязва, че той дори не е схванал, че флиртуват с него. Градът е пълен с хора, които надценяват таланта, външният вид, харизмата си. Човек като Натаниел е пурпурен еднорог. Напълно съм си добре, заявява той на асистентката. Фрея се вторачва във вратата на офиса, затворена, както бе и през онзи ден. Предателствата рядко се разиграват наяве. Тя бе влизала вътре толкова много пъти, че можеше да нарисува обстановката в ума си. Бюрото му мраморно, тежко, скъпо и студено. Поставените в рамка плочи по стените, снимките му редом с истинските кой е в поп музиката, Люлия и Рафа Скю, които са негови протежета, както и други прочути изпълнители и продуценти. Той с Къние и Ким, той с Джей и Би, и Боно, и Бауи, и други, които смяташе за свои приятели, или по-точно казано, които можеше да покаже като приятели. Сложената в рамка графити щампа. Компютърът покрит с лепящи се лищата, защото Фрея винаги бе намирала това за малко развеселяващо, въпреки цялата гениалност на Хейдън, когато става дума за манипулиране на социалните медии. Той е технофоб, който не знае как да използва компютъра си. На този компютър има папка с нейното име. Първия път, когато бе видяла файла, у нея се беше надигнала еуфорична вълна, точно както се бе почувствала първия път, когато тяхно видео се беше разпространило навсякъде или когато първото им видео в YouTube мина 1 милион гледания. Момент на облегчение. Тя почти бе стигнала финиш линията, след което се предполагаше, че всичко ще бъде наред.
Не беше узнала какво има във файла, а само това, че той бе някакво доказателство. Сега вече знае какво има във файла. По същество всичко. Хейдън караше асистентките си да събират всяка информация от пресата, всеки хит от социалните мрежи, всеки свързан пост. Плюс всички посветени на нея анализи, договорите, имейлите или тези на майка й, както и следите от нейният глас във всички записи, с които той разполагаше. Що се отнася до линията на финиша, или Фрея не се намира по-близо до нея, или линията продължава да се отдалечава. Тя скача на крака, схванала изведнъж и за първи път от доста време насам точно какво иска да направи. Натаниел, прошепва Фрея, имам нужда да пофлиртуваш с асистентката. Какво? Флиртувай. Аз? Как? Примигвай с очи. Бъди себе си, тя вече те харесва. Просто й кажи, че е трябвало да си тръгнем и флиртувай, така че тя да забрави да задава каквито и да било въпроси. Фрея се обръща към Харун. Гаджето ти наистина ли е най-големият ми фен? Забеляза как Харун се поколебава за миг, а по лицето му се появява следа от вина, но той светкавично се окопитва. Да, казва той отначало колебливо, а сетне с по-твърд глас. Наистина. Фрея напълно влиза в стила дива, но поне сега това не е фалшиво. Тя знае точно какво иска да стори. Тогава той би желал да направиш това. Хайде! Асистентката се връща с още 2 води и се оглежда. Къде отидоха? Пита тя Натаниел. Той замръзва. Фрея го бе инструктирала да флиртува. Той обаче не знае как да флиртува. Правил го е някога, би трябвало да го е правил. Спомня си момичета, приятелки, но това бе толкова отдавна, преди да подивее. Но той ще флиртува, защото Фрея му е казала така, а ако му бе казала да се изправи на ръце и да кряка като пачица, той щеше да направи това. Тръгнаха си, отговаря на асистентката и като добавка премигва. А аз все още съм тук. Тя му се усмихва, облизва устните си. Да, така е. Може би той знае как да флиртува. Фрея ще изтрие себе си от компютъра на Хейдън. Това е символичен ход. Тя го разбира. Но все едно, нужен е. Хейдън ще разбере. Тя не може да изгуби състезание, в което отказва да участва. Той не може да я уволни, ако тя напусне доброволно. Фрея отива право при компютъра. Кликва с мишката и мониторът светва. Няма парола, защото Хейдън веднъж я бе забравил и му отне цели 20 минути, докато открие някоя асистентка, а прахосването на 20 минути от времето на Хейдън е грях. Графикът му изниква на екрана. В подредбата от седмици, особено в началото на месеца, срещу всяка дата е записано нейното име, а повечето от другите срещи са зачеркнати. Майка й се бе оказала права за отдадеността му към неговите певци, докато те се държат както трябва, но последните 2 седмици бяха коригирани, а дупките, които тя бе отворила в графика, лесно бяха запълнени. След 2 седмици и след неговата седмица на частен остров, името на Люлия е онова, което запълва графика. Фрея е сигурна, че Люлия ще се възползва напълно от 6 си седмици. Тя не би оставила празни места. Най-напред Фрея изтрива себе си от календара, изтрива сесията,
предвидена за записите, изтрива днешното посещение при лекаря, изтрива всичко. Какво правиш? Пита Харун. Нищо, просто ми кажи, ако асистентката идва и пази тишина, прошепва тя. Фрея затваря календара. Снимката на десктопа на Хейдън естествено е на люлия. Изглежда сякаш той е знаел, че Фрея ще дойде и е проектирал офиса си така, че да обърка мислите. На десктопа има няколко папки, всяка от тях носеща име на артистите, с които работи. Люлия, Меланж, Рафа Скю и Фрея. Тя отваря своята папка. Вътре е всичко. Всичко, което е дала на Хейдън и всичко, което той е взел. Струва, че ми се познат модел ли сте? Пита асистентката на Таниел. Актьор? Не. Бихте могли да станете. Благодаря. И тъй като от него се очаква да флиртува, той се ухилва, наумявайки се, че може би така докарва кокетната усмивка на някой актьор или модел. Мога да направя няколко снимки на лицето ви, ако желаете. С това се занимавам. Фотография. А това тук, тя посочва с ръка към бюрото си, е само временно. Повечето неща са, казва Натаниел. Тя се засмива над думите му. Натаниел също се усмихва, въпреки че изреченото не е шега. Харесвам очите ви, казва тя. Как са станали такива? Натаниел никога преди не е разказвал историята на друг човек, но за секунда се представя какво би било да обясни случилото се в действителност. Не само как е изгубил окото си, но и защо. Какъв е бил животът му в онази къща в края на гората с баща му, за другата от двама. Той поглежда към офиса, където са Харун и Фрея, представя си как разказва на тях двамата и пак надниква към асистентката. Хетерохромия, лъже той, генетично заболяване. Какви ги вършиш, пита Харун, надничайки над рамото на Фрея към монитора. Заличавам себе си, преди той да може да ме заличи. Какво? Изтривам всички мои файлове, с изключение на един. Кой? Той стрелва очи към екрана, докато Фрея превърта стотици файлове в различни формати. PDF, JPEG, видеозаписи. Мастър записа. Какво е мастър? Оригиналните записи преди песента да се миксира. Защо ги искаш? Не тях, само един. Защо? Защото той ми принадлежи. Тя продължава да превърта, докато накрая го намира. Малка бяла рокля. Little white dress. Бинго! Знаеш ли кой е най-добрият начин да прехвърлиш един файл и после тотално да го изтриеш? Пита тя Харун. Да, но това не е ли кражба? Техническо погледнато, това е нещо като хакване. Ако е твое, защо не можеш да се го поискаш обратно? Нещата не се случват така. Хейдън притежава мастър записите, той притежава авторските права, той притежава всичко. Това беше сделката, която бяха подписали. Тя си спомня как седяха в онази голяма конферентна зала. Фрея, майка и Хейдън, екипът от адвокати. Те бяха адвокатите на студиото, адвокатите на Хейдън. Не е ли редно и ние да имаме адвокат? Фрея бе попитала майка си. Ние сме вашите адвокати, им бяха отговорили адвокатите на Хейдън.
Ние, творческите натури, трябва да се държим един за друг, бе казал Хейдън. Фрея надзърта към надписа на стената: изкуството е лично, бизнесът не е, като да не ги бе предупредил. Останалите песни той може да задържи, да ги използва за каквото си пожелае, да ги продаде за скрап, да ги пригоди за следващото лъскаво момиче, но не и тази песен. Тази песен е нейна. Тя отваря пощата си и се пробва да прекачи файла. Харун я наблюдава, без да промълви и дума. Харун е страхливец. Колко пъти трябва да каже това? Той е от типа страхливци, които разбиват сърца, от типа страхливци, които позволяват семействата им да участват в една огромна измама, от типа страхливци, които обикновено не нахълтват в офисите на къпещи се в власт мъже като Хейдън Бут. Той иска да помогне на Фрея по всякакъв възможен начин, но дори и това е от малодушие, за да се върне Джеймс. Ето защо той се съгласи на всичко до тук. Но да краде, Харун е добро момче. Когато Саиф негодуваше и не ходеше в джамията, Харун все пак отиваше. Когато Саиф разплакваше Ами с намерението си да се ожени за бяло момиче, Харун се стараеше с всички сили да не разплаче Ами, защото е добър син. И ето го сега, вероятен участник в престъпление. Ами ако го арестуват, какво биха си помислили хората? Какво биха казали родителите му? Дали ще продължат да го обичат? Има мигове, които спят, има спомени, които бдят, има пътища, по тях вървим, ден след ден и нощ след нощ броим. Има вярващи, пред тях мълча, има влюбени, с тях летя. Всички търсим своя малък рай, а намираме самотен край. Нямаме време с теб, дай ми ръката си. Нямаме време с теб, до мен поседни. Има
този живот. Всеки ден е все по-хубав този живот. Всяка мисъл има смисъл и от любов. Винаги до теб ще бъда в този живот. Нямаме време за живот. Всеки ден е все по-хубав живот. Всяка мисъл има смисъл с теб. До мен поседни. Нямаме време за живот. Всеки ден е все по-хубав живот. Всяка мисъл има смисъл с теб. До мен поседни. За малко. Файлът е прекалено голям, тя не може да го изпрати по имейла. Фрея знае, че е необходимо да го компресира или нещо подобно, но не си спомня как. Харун само я зяпа съсредоточено. Ще ми помогнеш ли или не? Пита тя. Харун си представя как Абу отива в полицейският участък, за да го прибере, а арестът за углавното престъпление е вписан в досието му. Срамът се чете в очите на баща му. Въпреки че ако го арестуват, няма да може да замине утре. Ще има извинение да не се качи на онзи самолет. Както вече бе споменато, той е страхливец. Фрея започва да се обезверява. Наново се мъчи да прикачи файла към имейл. Когато това не сработва, тя удря компютъра. По дяволите изругава тя. Харун следи действията на Фрея, знаейки, че така няма да стане. Файлът е прекалено голям, а освен това ще се запази копия в папката с изпрачените имейли и дори тя да помисли да го изтрие, на сървъра ще има дигитален отпечатък. Вътрешностите му потръпват от раздразнение и нетърпение, а когато съзира изражението на Фрея, долавя, че се чувства точно като нея. Той преживява всичко заради нея и ако поне за момент бе излязъл от собствените си проблеми и се бе потопил в нечии чужди, то това беше облегчение, особено когато се отнася до проблем, който може да реши. Фрея опитва още веднъж да прекачи огромният файл. Този път Харун пристъпва между нея и компютъра. Трябва да вършиш нещата по правилният начин, казва той, изваждайки връзката си с ключове, на която са закачени ключовете му от къщи, джаджата с училищните му данни за самоличност и малката флашка, която се бе купил специално, за да съхранява снимките, съобщенията и имейлите от Джеймс на сигурно място. Но така и не го стори. Прекалено беше оплашен, че някой ще ги намери, а така флашката остана празна. Той пъхва флашката в порта, звукът от смехът на Натаниел, примесен с този на асистентката, нахлува от към фоето през затворената врата. Звучи като да флиртува добре, отбелязва Харун. Фрея се смръщва и той се чувства зле. Сега, след като е загърбил собствената си същност за 5 секунди, той осъзнава, че нещо прехвърча между тези двамата през целия ден. Не се притеснява, добавя Харун. Той също те харесва. Мислиш ли? Пита Фрея и копнежът в очите е толкова познат, че той вече не е сигурен дали това е нейният копнеж или неговият собствен, който пулсира във вените му. Извънява телефон. Вътрешният номер в офиса на Хейдън, както и линията на бюрото на асистентката. Фрея поглежда към името на обаждащия се. Това е мобилният на Хейдън, приглушено казва тя. След като асистентката не знае, че сме тук, той също не го знае, казва Харун, внезапно изпълнен с хладнокръвие и увереност. Не бих разчитала на нещо подобно. Хейдън вижда всичко, реагира тя. Никой не може да вижда всичко. Той млъква за минута, освен може би Бог. Хейдън е Бог. Лампичката на телефона мига. По-бързай.
Докато асистентката говори по телефона, Натаниел я чува да споменава Фрея. Беше тук и се тръгна. Тя поглежда към Натаниел леко подозрително и той пуска най-лъчезарната си усмивка до сега. Не съобщи какво иска. Пауза. Тръгна се без да изчака. Аз не я контролирам. В гласа й се усеща защитно хленчене. Добре, ще я върна. Тя поставя слушалката и се взира в Натаниел, без да се усмихва повече. Къде отиде Фрея? Къде отиде Фрея? Пита го тя. Той може и да не е умел в флиртуването, но е експерт в лъжите. Не съм сигурен и изважда телефона си. Нека да й се обадя. Натаниел се извинява, отива към мястото за чакане и набира единственият номер запаметен в телефона му. Кажете ми нещо хубаво, казва баща му. Здравей, аз съм, подема той, говорейки на празното пространство, както бе правил толкова често през последните няколко седмици. Само, че няма усещането, че говори на призрака на своя баща, защото в ума си разговаря с Фрея и Харун. Колко още остава? Пита Фрея. Не много, прехвърлям файла. Фрея наблюдава напредъка, разтреперана от напрежение, 10%, 18%, 26%, сърцето й ускорява ритъма си, 43%. Побързай, казва тя на безсърдечният компютър. Телефонната линия в офиса огасва, а сетне светва отново. 68%. Хайде, подканя го тя. Това е компютър, казва Харун. Не може да те разбере. Компютърът стига до 73% и просто спира. Какво се случва? Очудва се Фрея. Забили? Не е забил, обработва информацията, казва Харун. Накарай го да я обработва по-бързичко, извиква Фрея, тупвайки силно компютъра. Трябва да вършиш нещата по правилният начин, казва и той за пореден път. На монитора се отбелязват 80%. Писна ми от правилният начин, казва тя. 93 и после 100. Фрея се хвърля към флашката. Той я спира, изважда устройството, слага му капачката и пак закачва флашката на връзката си с ключове. Фрея провлачва файловете към кошчето на компютъра. Не така, възпротивява се Харун, отваря файла и вместо да го влачи към кошчето, той изтрива съдържанието му, запазвайки името на файла непокътнато. Проверява с търсачката за файлове със същото име и повтаря действието с версията запаметена в облака. Фрея вижда името на файла, което изниква в търсачката. Мислех, че си го изтрил, казва тя. Изтрил го. Това е призрачен файл. Премахнах истинското му съдържание и оставих само папката там. Усмихва се Харун, за да избегне всякакво подозрение. Фрея е припряна, но отделя няколко минути, за да похвали Харун. Малко си нечестен, той си позволява най-скромната възможна усмивка. Нямаш си представа колко. Натаниел все още говори с Фрея по телефона, когато тя и Харун излизат от офиса, смеейки се победоносно. Какво пита асистентката? Ето ви и вас, казва Натаниел и затваря телефона си. Какво търсихте там вътре? Пита настойчиво асистентката. Фрея не отговаря и хваща ръката на Натаниел. Налага се да тръгваме, изчуроликва тя. Знаеш ли, че са вътре? Обръща се асистентката към Натаниел, а сетни и към Фрея. Хейдън няма да е доволен от това. Какво пък, казва Фрея, улавя ръката на Харун и ги повежда към асансьора. Какво да съобщя на Хейдън? Продължава с въпросите си асистентката. Харун натиска копчето на асансьора и тъкмо когато вратата му зейва, Фрея се извръща към асистентката. Кажи му, че изкуството е лично, бизнесът не е. Вратата се затваря. Тримата се спускат надолу, хванати за ръце и всеки от тях изпитва нещо, което само преди часове му се е струвало немислимо. Щастие.
Те продължават да бягат, докато се отдалечават от няколко пресечки от офиса на Хейдън, но не защото смятат, че някой ги преследва, а защото дори с евентуално мозъчно сътресение и срязана пета се чувстват добре да тичат по улицата хванати за ръце. Една верига от 3 души, които се смеят, докато разпръсват ядосаните пешеходци от пътя си като ято гълъби. Завиват надясно през някакъв парк, ако може няколкото пейки и едно бейсболно игрище да се нарекат така, когато Натаниел внезапно спира, носът му потръпва, сякаш надушва събирането на отбор за игра на софтбол. Сигурен е, че отборите загряват. Пичърът пуска една ниска топка, а батърът удря един широк фаул и топката полита в тяхната посока. Инстинктивно лявата ръка на Натаниел се изстрелва нагоре, а окото в мозъка му вижда улавянето на топката още преди то да се случи. Изплющяването на кожата върху дланта му звучи като целувка. И едва когато поглежда надолу, той осъзнава, че е уловил топка в фаул от нечия чужда игра. Съжалявам, извиква Натаниел, вторачвайки се очудено в топката в ръката си, неспособен да повярва, че я е хванал, ала го е сторил. А пичърът чака, така че след като споменът за усещането го завладява наново, той я замята с такова точно прицелване, че пичърът трябва само да вдигне ръкавицата си, за да я хване. Благодаря, изкрещява пичърът, изтичвайки към мястото, където стоят 3. Играете ли? Пита той Натаниел. Играех преди. Чудесно, чудесно. Виждате ли онези момчета и там? Той посочва с брадичката си към група играчи, които стоят на ръба на игрището. Те са по-възрастни, облечени в безупречно чисти раирани фланелки, точно обратното на играещите отбори. 20 годишни младежи, носещи улични дрехи. От лигата на адвокатите са дебнатни като лешояди, защото сме с няколко души по-малко и не би трябвало да използваме игрището, ако отборът ни не е пълен. Но ние имаме пълен отбор, само че няколко от нашите момчета закъсняват и той протяга дясната си ръка, потупвайки се по гърдите с другата, пъхната в ръкавицата. Аз съм Фини, между другото. Натаниел се ръкува с него и представя себе си Фрея и Харун. Колко души ни ви достигат? 3 от наша страна. Всичките са блокирани в една и съща линия на спряното метро. Проклетата транспортна компания. Фини поклаща глава. Играем с 2 души по-малко във външното поле, но те ни дишат във врата. Той поглежда към Натаниел, Харун и Фрея. Вие сте 3. Искате ли да се включите, докато моите играчи пристигнат? Натаниел не бе играл, не беше пожелавал да играе от онзи ден, преди почти 4 години, когато треньорът му го покани да потренират хващане на топката. Днес обаче му се приисква да играе. Да, натъртва категорично Натаниел. Не, също толкова категорично казват Фрея и Харун. Натаниел не иска да бъде натрапчив, но за Бога така му се ще да влезе в тази игра. Ръката му все още е изтръпнала от хващането. И ти също не би трябвало да играеш, добавя Харун. Лекарят каза без прекалена физическа активност. Чувствам се чудесно, отвръща Натаниел, по-добре отколкото съм се чувствал от векове, а вие и 2 казахте, че докторът е некомпетентен. Значи ще играеш? Пита Харун. Не, ако и вие не играете. Аз не играя софтбол, предпочитам крикет, отбелязва Харун. На какъв пост? Пита Натаниел. Пазач на уикета. Не е много по-различно от кетчър, нали? Натаниел се извръща към Фини. Необходим ли ви е кетчър? Приемаме всичко, което можем да получим. Играем на бири, така че залогът е невероятно нисък. Освен това, получавате бира, независимо дали сте спечелили или загубили. Откъде знаеш за крикета? Харун задава въпроса си към Натаниел.
Американците не вдяват нищо от крикет. Гледал съм един документален филм за отбор по крикет от Афганистан. Гледал си От пепелта? Недоумява Харун. Обичах този филм. Натаниел кимва. Аз също и онзи за западно-индийския отбор. Баща ми мина през период, в който бе обсебен от крикета, наричаше го единствения джентълменски спорт. Бащата на Харун бе казал същото нещо. Той често повтаряше, че крикетът преподава правилата за добрите обноски. Без това светът се разпада. Веднъж в един особено противен февруарски ден Харун се бе опитал да научи Джеймс на правилата на играта, но той изобщо не прояви интерес. Дори след като Харун му показа снимки на Шахид Африди и даже снимки на младият Имран Кан. Харун не желая да играе софтбол, но Натаниел знае за крикета. Той се представя как бащата на Натаниел и собственият му баща разговарят по темата на чаша чай. Проблемът е, че аз в действителност не знам как се играе, извън онова, което съм учил в основното училище, признава Харун. Няма да се тревожиш, ще те сложим за кетчър, казва Фини. Само хващай топката и я хвърляй към мен. Харун рискува да бъде унизен или да му се присмиват, или напълно да оплеска играта. Натаниел обаче не бе поискал каквото и да било през целият изминал ден, а и Харун се бе почувствал толкова добре, когато направи нещо за Фрея по-рано днес. Малодушието и егоизмът така изморяват понякога. Вижте, наистина не ни е грижа дали ще правите нещо, казва Фини. Просто ни трябват играчи в полето, докато пристигнат нашите момчета. Харун се обръща към Фрея. Всичко или нищо. Не е сигурен кога стана така, но ето, че стана. О, не, отсича Фрея. Не ме гледайте. Не практикувам никакви спортове, аз изпълнявам музика. Изпълняваше музика. Няма да играя, ако ти не го сториш, казва Натаниел. Ще те сложим в средата на полето, разяснява Фини на Натаниел. Ти ще си в дясната част на полето, казва той на Фрея. Той ще те покрива. Но аз нямам, как се нарича това, ръкавица. Ние имаме екипировка. Да, но аз съм левичарка, изрича Фрея, като софтбол версия на отчаяния дълъг пас Аве Мария. Не ми ли е необходима различна ръкавица? Разполагаме с ръкавици за левичари. Натаниел, Харун и Фини поглеждат вкупом към Фрея. Троен убийствен удар от мили кучешки очички. Не е честно, казва тя, да ме притискате толкова много. Ала се усмихва. Току-що извърших престъпление заради теб, казва Харун. А аз флиртувах с онази ужасна асистентка заради теб, казва Натаниел. И хей, аз току-що се запознах с теб, но вече си станахме близки, казва Фини. Значи асистентката беше ужасна, така ли? Обръща се Фрея към Натаниел, напълно смутена от факта, колко много я радва подобна словесна атака. Не беше нейна вината, обобщава той. Тя просто не беше ти. И това решава всичко. Фрея е обречена. Би скочила с парашут, ако той я помоли, а тя се ужасява от високото. Мигове по-късно вече е неузнаваема с нечия чужда отшукана левичарска ръкавица и нечия чужда бейсболна шапка. Застанала в дясната зона на полето, тя се чуди. Как стигнах до тук? Но не мисли конкретно за бейсболното игрище, а за това, че е тук с Харун и Натаниел, а пък и игрището никога през живота си не е играла софтбол. Как стигнах до тук? Наново пита себе си тя. Отговорът е без значение. Това, което има значение, е, че го е направила. Когато Харун кляка зад холма, телефонът му избръмчава с получено съобщение. Все още има време до вечерята в негова чест, но Ами става неспокойна, ако не е там поне половин час по-рано.
Той може да си представи как семейството му седи около масата в трапезарията, а допълнителният плот е вдигнат, за да има място за всички тях, както и за всички ястия, които Ами е приготвил. Ами крачи наоколо. Тя няма да спре, докато всички не седнат на трапезата и не започнат да се хранят. Колкото по-дълго време отсъства той, толкова по-припряно ще снове тя. Ще поглежда часовника под полицата на камината и ще кърши ръце. Фикар Некеро ще й каже: Абу, не се притеснявай. Влаковете закъсняват, трафикът е ужасен, децата се отплесват в нещо. Така ще продължи, докато не измине прекалено много време, за да се повярва на тези извинения, и дори лицето на Абу ще започне да се сбръчва от тревога. Отборът ни вече е пълен, казва Фини на лъскавите адвокати в рерани фланелки. Така че отдръпнете се, по дяволите, игрището е наше до 7 часа. Телефонът на Харун пак забръмчава. Фини отива с широки крачки до хълмчето на Пичара. Готов ли си? Вика той на Харун. Не. Фини се ухилва. Вдигай батата. Нали си наясно, че нямам представа какво върша, казва Фрея на Натаниел от безопасната си позиция в полето извън игрището. Аз те покривам, отвръща и той. Тя знае, че той говори за бейсбола, но чувства как я облива топлина. Ще те накарам да изпълниш обещанието си. Тримата липсващи играчи се появяват в края на третият ининг и Фрея, Натаниел и Харун биват изпратени с поток от благодарности. 2 бири и 1 Кока-кола, както и с покана да се върнат отново едната седмица. Ще се върна, ако и вие, момчета, го направите, казва Фрея. Това беше забавно. Но тя се спомня, че Натаниел не е от тук. Той е турист, който ще се срещне с баща си.
Ти ще бъдеш ли изобщо тук другата седмица? Може би, казва Натаниел и свива рамене, докато се отваря бирата. Пяната потича по целите му ръце. Той облизва пръстите си и на Фрея минава 10 000 развратни мисли относно това, което би искала да направи на и с тези пръсти. Ала преди да пусне още някоя тъпа сексуална шега, тя дълго отпива голяма глътка бира и се оригва също толкова дълго. Натаниел и Харун се взират в нея и двамата очевидно дълбоко впечатлени. С сестра ми си организирахме състезания по оригване, обяснява тя. Само че с фанта, не с бира. Аз винаги печелех. Видно е, казва Харун. Можех да изпея, оригвайки се Jingle Bells, ABC, Happy Birthday. Може би, ако не мога да пея, пеейки, то мога да пея, оригвайки се. Фрея отпива поредната глътка бира. Дали е възможно някой да направи професионална кариера като певец, пеещ с оригване? Вероятно, отговаря и Харун. Нали има едни типове, които се изкарват прехраната като професионалисти в надяждане с хот-дог, така че защо не? Професионалисти в надяждане с хот-дог ли? Пита Натаниел. Те се състезават, има голямо състезание на 4 юли всяка година, казва Фрея. Някакъв японец неизменно печели. Не, казва Харун, той беше дисквалифициран. Сериозно ли? Пита Фрея. Да. Базикате се с мен, заявява Натаниел, смеейки се. Такова нещо не е възможно. Истина е, казва Фрея. Ето защо може би има надежда за мен и кариерата ми с оригване. Тя пак отпива и се мъчи да изпее, оригвайки се песента за буквите, но всичко, което излиза е едно покъртително тъничко А. Не мога да пея дори по този начин. Момчетата я поглеждат с нежност, която е почти непоносима. Сигурен съм, че отново ще пееш, казва Харун. Наистина ли? Пита Фрея, защото аз не съм. Открадването на песента не помогна ли? Включва се Натаниел. Фрея въздъхва. Тя знае, че ако животът бе филм, просто щеше да се спусне с асансьора, хваната за ръка с Харун и Натаниел, и веднага, щом излезеше през вратата от хватката на Хейдън, щеше да запее. И те всички щяха да затанцуват и да размахват триумфално ръце наляво-надясно. Ама тя също така знае, че в действителност това не се случва в живота, какъвто и Ботуш да бе стъпил върху трахеята й през тези последни седмици, той все още бе там. Помогна, казва Фрея, но не по този начин. Какво ще предприемеш? Пита Натаниел. Фрея се втурва да му разказва сладкодумно историята за феновете и средствата за прехрана и всичко, за което е работила, когато той я прекъсва. Не и ако Хейдън те уволни, какво ще правиш, ако не можеш да пееш? Цифрите ти ще спаднат, феновете ти ще те забравят. Но това не е най-лошото. Не това я ужасява или движи напред. Никога не е било така. Защото въпреки целият му опит със славата, по същество Хейдън никога не бе разбрал това. Може би от бирата или адреналина, или начина, по който реагираха Харун и Натаниел, когато тя се срина психически и физически в ресторанта, или пък от начина, по който двамата я зяпат сега, или може би от чувството, което се усилваше през целият ден, че тя винаги е познавала тези две момчета, макар че се бяха срещнали едва днес. Но нещо и дава кураж, или може би надежда, или може би надеждата и дава кураж. Във всеки случай тя се поема въздух и пуска призрака от гардероба. Ако не мога да пея, ако не мога да върша единственото нещо, което обичам, единственото нещо, заради което ме обичат, ще остана сама. И ето, най-сетне го изрича нещото, от което се бои. Нещото, от което всички те се боят. Няма да си сама,
казва Харун. Имаш толкова много фенове. Това не е любов, казва Фрея. Това не трае много. Гарантирам ти, че след време, месеци, може би години, ако спра да пея, дори най-заклетите ми фенове ще изгубят интерес. Харун понечва да възрази, но Фрея махва с ръка и пресича намеренията му. Отговори ми честно. Гаджето ти, колкото и голям фен да ми е, смяташ ли, че все още ще ме обича, ако не мога да пея? Смяташ ли, че изобщо някой ще ме обича? Харун би желал да каже на Фрея, че Джеймс никога няма да спре да я обича. Но ако Джеймс може да спре да обича него самия, как би могъл Харун да твърди подобно нещо? Хората спират да обичат други хора през цялото време. Аз бих те обичал дори да не можеш да пееш, казва Натаниел. Сърцето на Фрея спира. Или може би започва да бие. Наистина ли? Аз вече те обичам, мисли се Натаниел, но това е лудост. Така говори баща му или дивият, изгладнял човек вътре в него. Ето защо за пореден път той остава безмолвен. Харун си мисли, че също би я обичал. Не защото е известна или защото може да му помогне да се върне Джеймс, а заради нея самата. Той би трябвало да й каже нещо успокояващо и вдъхващо увереност. Но телефонът му го разсейва твърде много. Постоянно бръмчи, съобщенията идват едно след друго, Ами е толкова настойчива, че сякаш може да види превитите й рамене, докато тя пресвива очи към екрана и чука буквите с изцапаните си с мастило пръсти. Добре ли си? Къде си? Ако Харун и Натаниел могат да обичат Фрея, дори ако не може да пее, би ли могло неговото семейство да го обича, дори ако той не може да бъде човекът, който те искат да е? А ако те не могат, може ли той да им позволи да продължават да обичат една лъжа? Той се представя как цялото му семейство се е събрало около масата в чест на човека, който той никога не е бил. Думите му, изречени по-рано към Фрея, се връщат като рикошет. Трябва да правиш нещата по правилният начин. Правилният начин е да не заменяш едно предателство с друго. Правилният начин е да не позволяваш храната върху масата на Ами да изстива, да не позволяваш тревогата да се цементира в страх, а след това в силно страдание. Правилният начин е да спреш да лъжеш. Той разбира защо Фрея се бои да остане сама. На някои хора може да им се стори откачено, че Харун, който живее сред такова голямо семейство, се чувства по същият начин. А той бе носил тази тайна, откакто навърши 9 години. Тайните обаче издълбават пукнатини, докато пукнатините се превърнат в бръзди, а бръздите в канали, а каналите се превърнат в дълбок процеп и изведнъж се озоваваш сам самичък върху някакъв голям разцепен леден блок, отделен от всички, които обичаш. Той се усещаше сам от дълго време. Странното е, че днес, измежду всички други дни, той не е. Следваща част – Харун. Никога не съм признавал цялата истина на някого. Най-близкото до това бе да кажа на Амир, но не че съм влюбен в Джеймс, а че имам някакъв недостатък и се боя, че той може да хвърли петно на срам върху семейството ми. Защо? Попитаме той,
когато му го признах по телефона в деня, след като му изпратих съобщение във Фейсбук. Телефонната линия пръщеше между нас, делеше ни разстояние от поне 16 000 км. Обичам грешния човек, казах аз. Той спое въздух. Гори? Дея да беше толкова просто като бяло момиче. Саиф вече бе проправил тази пътека за мен. Не, казах му аз. По-лошо от гори. В последвалото мълчание долавях, че се старая да се сечи какво би могло да е по-лошо от бяло момиче, което не е мюсюлманка. Май не можеше да си представи. Не е момиче, изрекох аз най-накрая. По линията се възцари тишина и все пак бях в състояние да чуя промяната в дишането му и вярвах, че той разбра. В този момент, преди да заговори, почувствах единствено облегчение. Някой в семейството ми знаеше. Той отвърна със спокоен глас. И не падайте духом и не скърбете. Вие ще надделеете, ако сте вярващи. Изминало бе много време, откакто бях ходил в джамията или бях чел Корана, но разпознах цитата. Това, което не знаех, бе дали все още можех да бъда смятан за вярващ, след като се бях отклонил толкова надалеч. Амир додаде. Не се тревожи, братовчере, с напътствията на Аллах ще мога да ти помогна. Ще можеш ли? Вярвам, че мога. Искаш ли да кажем заедно салат у истихара? Не бях изричал салат у истихара, молитвата, която отправяхме към Аллах да ни води и напътства, или която и да е друга молитва от толкова дълго време. Добре, казах аз. Произнесахме молитвата заедно и веднага се почувствах по-облегчен, по-разведрен. А тази нощ започнах да се паникьосвам. Ами ако Амир каже на родителите ми какво биха направили те, нямаше нищо от него на следващия ден. Ето защо му изпратих съобщение, умолявайки го да не споделя пред никого. Той ми написа отговор. За онзи, който се бои от Аллах, той ще стори изход и ще му даде препитание оттам, откъдето не е предполагал. И който се уповава на Аллах, той му е достатъчен. Аллах осъществява своята повеля. Той ще стори изход. Повтарях се това на ум. Изход. Амир щеше да ми помогне да намеря изход. До мига, в който ми се обади отново 2 дни по-късно, спокойствието ми се беше изпарило и вече се представях как Амир казва на Калу, който щеше да каже на Кала, която пък щеше да каже на Ами. Каза ли на родителите си? Попитах го аз. Все още не. Единствено на имама ми. Той ми помогна да измисля план. Какъв е той? Ще ми се довериш ли? Споделихте тайната си. Ще ми се довериш ли? Повтори Амир. Не беше от значение дали ще му се доверя. Вече му бях казал, нямах избор. Да, имай търпение, посъветваме той. Ще ти помогна, но трябва да ми се довериш. Добре, съгласих се аз. 2 дни по-късно, когато се върнах от училище, родителите ми ме чакаха във всекидневната, заедно с Абдула и Халима. И в тази секунда съзрях своя изход. Ами плачеше, което можеше да се очаква. Аз си поех въздух, готов да посрещна онова, което се задаваше. Абу ме прегърна. И докато този миг траеше, искрено вярвах, че те ще ме обичат независимо от всичко.
Помислих си, че Джеймс беше прав. Любовта щеше да победи. И че Амир също бе прав. Аллах щеше да ми покаже изхода. Говорихме по телефона с Калу, обяви Абу, когато ме пусна. Отстъпих крачка назад. Бъди смел, напомних си, бъди смел. Толкова сме щастливи, възкликна Ами, попивайки сълзите си с краечето на своя шал до патта. Щастливи? Ами беше плакала цели 6 месеца, след като Саиф се ожени за Лиса. Фактът, че изобщо ми говореше, беше истинско чудо, но чак пък щастливи нещо не беше наред. Калу ни каза какво искаш, рече Ами. Недоумявам защо си го опазил в тайна. Може би защото той започна Халима. Сетне поклати глава и ме погледна строго. На 19 довърши накрая. 19, пфу, каза Ами, махвайки с ръце. Аз бях на толкова, когато се омъжих за баща ви. И тя ще пее на сватбата ни. Чувах обещанието на Джеймс. Обземе някакво чувство, тежко и вледеняващо, сякаш ме бяха залели с мокър цемент. Говорих с Чичо ти и да, Харун е млад, но не е нужно това да стане веднага. Ако наистина се случи бързо, той може да живее тук, докато завърши колежа, каза Абу. А баща ти вече прегледа полетите. Можеш да отпътуваш веднага, щом свърши семестърът, допълни Ами. Но ще трябва скоро да отидеш да си извадиш виза. Все още не мога да разбера защо той да не може да си намери момиче тук като нормален човек, каза Абдула. Или защо толкова се е разбързал, вметна Халима, взирайки се в мен. Желая да го направи по традиционния начин, каза Ами. Тя ме погледна с такава гордост в очите. Иска да се намери булка у дома и да я доведе тук, както баща ви стори с мен. Той е добро момче. Халима се изсмя и ме удостои с най-злобният си поглед. Да, добро момче, каза тя. Ония слушай, обърна се към мен Ами. А после двамата с Абу започнаха да обсъждат плановете си. Беше същото, както когато говориха на урду. Бях в състояние да доловя откъслици от разговора им, но не и неговата същина. Дати, младоженки, визи. Умът ми трескаво запреработва онова, което се случваше, но не и сърцето ми. На сърцето ми винаги му е било трудно да приеме реалността. Знам, че си казал на братовчет си, че искаш да свършиш това колкото е възможно по-скоро, рече Ами. Но трябва да изчакваме с решението кога да се състоят нещата. Както и дали сватбата ще бъде тук или там, зависи от семейството и от преценяването на точния момент. Ами спря, за да помисли. И от момичето. И как ще разбере кое е подходящото момиче, попита Абдула. Той ще разбере, каза Ами, усмихвайки се на Абу. Баща ти се бе срещнал с 3 потенциални младоженки, а аз не бях нито най-хубавата, нито най-богатата, но той избра мен. Той каза, че е разбрал. Как? Полюбопитства Абдула. Абу направи пауза, за да почеше брадата си.
Това ми се видя правилното решение. Той надзърна към ми и се оказа, че не съм сгрешил. Спомних се първия ден, в който срещнах Джеймс, когато се бях загубил в колежа и той ми бе попитал къде трябва да отида, а аз си бях помислил, точно тук е мястото, където трябва да бъда. Аз го бях разбрал. Или си въобразявах, че съм разбрал. Абу постави ръката си на рамото ми. Радвам се, че си споделил с братовчет си, каза той, но можеше да поговориш и с мен, можеше да ми се довериш. Някакво мъничко прозорче се бе открехнало. Сетният ми шанс да кажа на Абу истината за себе си. Знаех, че няма да го направя. В края на краищата аз бях страхливец. Исках да изненадам Ами, оправдах се аз. И безспорно успя. О, нямаш идея колко неущастливи с баща ти, каза тя. Точно тук е мястото, където трябва да бъда. Вече не, прозорчето се затвори. Няма да има изход за мен. Тишина, притихнал и студен, събужда се градът, но песента на тишината е в мен. Объркан и смутен, аз не знам сега дали ще спра за миг дори този шумен град и забързан свят да прогонят от душата ми спомена за тишината. Всеки звук, всеки вик и шепот напомнят ми светът навън, поел по своя път. Те чувам, още чувам песента на тишината, приказна и непозната. Чувам, още чувам суетата на тълпата, ще оставя зад стената там. Но светът, добър или пък лош, ми дава миг покой, когато падне тиха нощ и пак аз чувам полъха в листата, когато в мен звучи отново само тишината. Чувам, още чувам песента на тишината, приказна и непозната. Чувам, още чувам суетата на тълпата, ще оставя за стената. Чувам, още чувам песента на тишината, приказна и непозната. Чувам, още чувам суетата на тълпата, ще оставя за стената. Чувам, още чувам песента на тишината, приказна и непозната. Чувам, още чувам суетата на тълпата, ще оставя за стената там. Следваща глава. Планове Б.
Бета, ти ли си? Извиква Абу, веднага щом Харун отключва вратата. Харун прави знак на Фрея и Натаниел да изчакат в коридора и отива в кухнята, където най-често може да бъде намерена Ами, но тя не е там. Той минава през кухнята към всекидневната. Абдула и Халима седят в края на брокатения диван, докато Саиф и жена му си поделят едно двуместно канапе. Абу се е настанил в своя футюал с висока облегалка, Ами, както се очаква, снове наоколо. Закъсняваш е поздравът на Ами. Какво се случи? Защо не се обади? Или поне да беше отговорил на обажданията ми? Харун не е подготвил никаква лъжа, никакво извинение. Да става каквото ще. Той се стяга и точно тогава Фрея и Натаниел пристъпват напред във всекидневната. Извинете, той закъсня заради нас, казва Фрея. Пристигането на Фрея и Натаниел, двама напълно непознати, е толкова изненадващо, че пренарежда атомите в стаята. Тревогата на Ами се превръща в объркване. Гостоприемството на Абу надделява. Довел си приятели, казва той и се изправя от футюала си с протегнати напред ръце. Да, доведох приятели, отвръща Харун. Приятели, казва Халима, а очите й се ококорват. Приятели, повтаря Абу и се държа така, сякаш е напълно нормално Харун да доведе хора, сред които и момиче от дома без предупреждение. Ще сложим още 2 стола на масата. Ела, Рабия, аз ще ти помогна, казва той на Ами. От към трапезарията Харун долавя стържането на столовете и тракането на допълнителни чинии и прибори, приглушеният разговор на Ами и Абу, и не му е нужно да го чува, за да е наясно със съдържанието му, кои са тези непознати, които Харун е довел. Подозрително. Това е чудесно. Ето защо той ги покани тук. За да подложи себе си на една от щателните проверки на Ами. Когато местата в трапезарията са преподредени и с всекидневната се разменят въпросителни погледи. Нито сестра му, нито братята му обелват и дума, те са твърде учтиви. Лиса, съпругата на Саиф, е тази, която най-накрая пита: това твои приятели от колежа ли са? И макар той да не бе казвал нищо на Фрея и Натаниел за вечерата, или за семейството си, или за опасното си затруднено положение, или за себе си, без да губи и миг, Фрея се усмихва и потвърждава: да. От начина, по който се разширяват очите на Халима, Харун разбира, че той не е единственият фен на Фрея в семейството. Усеща пристъп на съжаление поради факта, че никога не са обсъждали това. Щеше да е хубаво да споделя нещо с някого от близките си. Какво учиш? Пита Абдула. Музика, отговаря Фрея. Медицинска помощ, казва Натаниел. Не знаех, че колежът предлага толкова разнообразна учебна програма, заявява Халима. Или че мъже могат да бъдат медицински сестри, казва Саиф. Не бъди такъв сексистки тапак, реагира Халима. Естествено, че могат. Хората могат да бъдат много неща. И независимо, че говори за Натаниел, тя гледа към Харун.
Моля, казва Ами, връщайки се във всекидневната. Заповядайте на масата. Масата е заслана с покривката, която Ами е донесъл със себе си, когато е пристигнала тук преди почти 30 години, а по нея са наредени хрупкави, лъщящи от мазнина питки самоса, пакора, сосове с цвят на скъпоценни камъни, дахи пхара. Всички сядат, Ами започва да подава платата с предястията. Спомняйки си колко гладен беше Натаниел преди, Харун и казва да му сложи по 2 от всичките и обяснява какво представлява всяко от тях. Щом подносът стига до Лиса, тя отказва и насочва вниманието си към Фрея. Не желая да съм груба, но как изучаващите музика изобщо очакват да печелят пари? Ами се покашля. Сигурна съм, че тя ще намери начин, намесва се Халима и стрелва Харун. Не е толкова лесно да се постигне това като изпълнител, казва Лиса. Когато бях по-малка, исках да стана състезателка по фигурно парзалене, но и в това няма пари. А и постоянно се налага да пътуваш. Тя поклаща глава. Аз съм домошар, така че не благодаря. За щастие имах план Б, недвижими имоти. Човек трябва да разполага с план Б. Ти имаш ли? Не, признава тихо Фрея. Абе трябвало, казва Лиса. Имам предвид, че вероятно има повече пари в медицинските грижи и определено в бизнеса с недвижими имоти. С Стив се справяме доста добре. Нали, Бебчо? В живота съществуват доста други неща, освен парите, казва ми, и много пътища, по които човек да поеме. До толкова, доколкото тези пътища водят към медицина, бизнес или право, заключава Халима. Не забравяй, добавя Абдула, инженерството също е окей. Това не е честно, казва Ами на Халима. Ти искаш да бъдеш, тя раздвижи пръсти, художник на рисувани филми, аниматор Ами, например за Пиксар. Харун наблюдава всичко и чак не му се вярва. Защо говорят за избор на кариера? Ами се обръща към Натаниел. Какъв вид медицински грижи ще полагаш? Спрете да разпитвате приятелите ми, казва Харун. Той знае, че се държи грубо, но му се ще разпита да се пренасочи от Натаниел към него самият, каквато всъщност трябва да е целта му. За възрастни в хоспис, отговаря Натаниел. За умиращи хора, уточнява Лиса. Колко депресиращо. Мисля, че е чест да бъдеш до хората, когато умират. Натаниел млъква, за да оближа малко сос от тамаринт от пръста си. Всички умираме. Това е единственото сигурно нещо в живота и единственото общо нещо между нас и другите живи същества на планетата. Така е, но нека това да не се случва с нас още дълго време, иншалах, казва Абу. Да преминем ли към основното ястие, Ами се изправя. Бейти, помогни ми да донеса храната. Халима става, Фрея също се надига, трите изчезват в кухнята и се появяват отново с достатъчно храна за още 10 гости. Фрея поставя пиле карахи пред Харун. Майка ти каза, че това е любимото ти ястие. Пиле карахи, ягнешко, биряни и говеждо кима. Всичките ястия са му любими, но той не е дошъл тук за приятна вечеря с любимите си храни. Дойде за да ускори на сила изхода от проблема. Защо никой не ускорява на сила нищо? Всичко ли е люто, пита Лиса, надниквайки към храната. Тя се обръща към Натаниел. Винаги, когато си тръгна от тук, имам най-затрудненото храносмилане.
Приготвих ти нещо специално, не е люто, казва Ами и посочва към някаква купа с обикновени спагети. Лиса свива лице в гримаса. Не мога да ям паста, имам глутенова алергия. Глутенова алергия ли? Пита Ами. Да, никакъв хляб, паста, торти, такива неща. Саиф не спомена за никаква алергия. Всичко е наред. Ще ям само ориз. Пробвай лещата, бебчо, казва Саиф. Лещата люта ли е? Настоява Лиса. На мен не ми е, казва Ами. Какво би трябвало да означава това? Това означава, че тя не смята, че лещата е люта. Изпухтява Халима. Лиса въздъхва. Какво ще кажете да отворим онази бутилка с вино? Тя посочва към една бутилка върху бюфета, все още обвита в лъскаво фолио. С развъртаща се капачка е, след което пояснява на Фрея. От опит знам, че това семейство не притежава тирбушон. Ние не пием вино, казва Халима. Защо ние да имаме тирбушон? За гости, например, казва Лиса. Ами взима бутилката от бюфета, държейки я с отвращение, сякаш съдържа стрихнин. Искате ли вино? Пита тя Фрея и Натаниел. На мен ми е добре с водата, казва Фрея. На мен също, казва Натаниел. Харун поглежда към приятелите си, изненадан колко удобно се чувстват те. Когато ги бе попитал дали иска да се присъединят към него за една семейна вечеря, той не бе обяснил кой ще бъде там, нито какво развитие на нещата да очакват, или пък какъв е поводът за събирането. Не му се наложи. Те казаха да, веднага, щом спомена яденето, а след като веднъж се качиха във влака, той не смогна да измисли подходящият начин да вмъкне обяснението. Между другото, вечерята е прощална в моя чест, защото утре заминавам за Пакистан, за да се намеря съпруга, въпреки че все още обичам Джеймс и не искам жена. Между другото, Джеймс ми каза да се разкарам по дяволите от живота му. Това не е нещо, което изтърсваше и така неочаквано, особено ако си страхливец. Лиса става и взима бутилката от Ами. Аз ще си сипя сама, казва тя и тръгва към кухнята. Искаш ли малко, Стив? Не, благодаря, бебчо. Щом тя излиза от стаята, пак настъпва неловко мълчание. След като са се отървали от блестящото остроумие на Лиса, Харун задържа дъха си в очакване на главното събитие. Ами да хвърли поглед отблизо към счетоводната книга, да зададе въпроси на Фрея и Натаниел, както и за връзката на Харун с тях. След като това се случи, всичко ще се разнищи и той няма да има друг избор, освен да се разкрие. Ами обаче само пита Натаниел дали и той избягва храни с глутен, сякаш допуска, че това е някаква приумица на белите хора. Определено не, казва Натаниел, докато пълни чинията си. Какво е това? И той посочва към един от подносите. Сик кебаб, отвръща Абдула. Онова ачар гощ, казва Халима. Нечовешки люто. Може би трябва да започнеш с кебаба, вметва Ами. Натаниел се взима 3. Ами се усмихва. Имаш много мили приятели, заявява тя, трябваше да ги доведеш от дома по-рано. Харун не се усмихва в отговор.
Той не е довел приятелите си, за да впечатли Ами. Довел ги е, за да активизира обонянието й на хрътка. Със сигурност семейството му би желало да узнае какво прави тук с тези двама души, които никога преди това не са виждали. Със сигурност Абу би задал повече въпроси от формалните неща, за които Лийса бе питала. Със сигурност любопитството на Ами относно неканените гости няма да бъде приспано от гледката как единият от тях опразва чинията си, като че утрото няма да дойде. Относно последното, Натаниел не може да спре да яде. Той вече се е нахранил с първото поднасяне на платата, но това за него е епичен пир. Той никога преди не е присъствал на подобно епично угощение. Не знае дали отново някога ще му се случи. А и тази храна... Той затваря очи, за да поеме ароматите. Никога досега не е вкусвал нещо такова, но уханията въпреки всичко са му някак си познати, макар съвсем да му липсват думи, с които да ги назове. Фрея може да ги назове чесън, кимион, джинджифил, кардамон, индийско орехче, карамфил, подправки, с които баща й редовно готвеше. Има ли смин дух в това? Пита тя, сочейки към биряни. Лицето на майката на Харун светва. Никой от децата ми дори не знае какво е смин дух, камо ли да го разпознае между останалите подправки. Използва се в етиопските ястия, казва Фрея. Никога не съм пробвала етиопска храна, отговаря майката на Харун. Каква е? Много яхнии и сосове, подобни подправки. Яде се хляб с квас и с ръце. Ако бяхме в Пакистан, ние също бихме яли това с ръце, казва и Абу, преди да изтрие старателно дясната си ръка и да загребе майсторски с нея месо, ориз и сос в един добре оформен джоб от наан. Фрея го наблюдава и прави същото, само че не толкова умело и малко от соса капва върху покривката на масата. Майката на Харун го попива и махва с ръка на извиненията на Фрея. Обичам да виждам, че хората се хранят. Тя хвърля поглед към кухнята, където Лийса все още се суети с виното. Отвикнала съм, казва Фрея. Баща ми е етиопец, но се замина преди години. Майка ми никога не е харесвала етиопските ястия, така че след като той се отиде, спряхме да ги ядем. Фрея се чуди защо е така. През изминалите няколко години бе имала достатъчно собствени средства, както и достъп до вкусовете на цял един град. Можеше да яде етиопска храна, ако бе пожелала. Но помниш подправките, казва майката на Харун. Тази част от теб никога не те напуска. Надявам се, отвръща Фрея. Трябва да се приготвяш домашна храна. Аз всъщност не умея да готвя. Лесно е, мога да те науча, предлага майката на Харун. Убедена съм, че да се научиш да готвиш храна от Пенджаб не би било толкова различно. Бих искала, казва Фрея. Договорихме се. Може да идваш на уроци по готвене, докато Харун не е в страната. Не е в страната. Фрея попива новината. Заминава, но къде? Тя надзърта случайно към Харун, но лицето му е застинало в ужас. И Фрея разбира изведнъж и с закъснение, че тя и Натаниел не са били поканени на тази вечеря просто така.
Искам да ви помоля за една услуга, бе казал Харун, когато седнаха на пейките, за да гледат как Фини и приятелите му играят софтбол. В онзи момент Фрея бе готова да стори всичко, за което и да е от двете момчета, а семейната вечеря не изглеждаше като огромна услуга. За колко време заминаваш? Пита тя Харун, а гласът ти е непринуден и безгрижен, но не защото иска да знае, а защото иска Харун да разбере, че тя ще играе играта му и ще го покрива. За 6 седмици, отговаря майка му. Ще се чувствам толкова самотна, ще трябва да изпълвам времето си с нещо. Извинявай, казва Халима, аз съм тук. Да, признава майката на Харун, но ти не искаш да те науча да готвиш. И тя поглежда към Фрея с обожание, а Фрея иска. Фрея иска, нали така? Изрича Халима с типичният хъплив тон на по-малка сестра. Предполагам, че можем да се учим заедно, казва Фрея на Халима и за секунда дори забравя, че просто играе роля заради Харун. Представя си себе си в кухнята на майка му, от къкрещите на печката тенджер се издига пара, а тя потапя дървената лъжица в яденето и духа, за да го опитат. Фрея поглежда към Харун, който има вид на ужасно нещастен. Нещо подръпва струните в нея и тя усеща страданието му толкова остро, сякаш е нейно, макар да не разбира причината за него. Ако изучиш кухнята на Пенджаб, ще можеш да готвиш на твоят Натаниел, казва майката на Харун. На твоя Натаниел? Да чуе как майката на Харун произнася това, като по този начин го потвърждава и я стопля. Тя не може да скрие усмивката си, даже не се изтарае. Може би ще го направя, казва Фрея. Явно той много харесва храната, казва майката на Харун, докато наблюдава как Натаниел обира и последните капчици сос с парче наан. Не, аз обичам тази храна, поправя я Натаниел. Не е ли прекалено люта, пита майката на Харун. Мога да го понеса, отвръща той. Не е лошо като за гора, казва Абдула. Гора означава бял човек, обяснява Лиса на Натаниел, появявайки се от кухнята с пластмасова чаша без дръжка, пълна с купчета лед и както може да се очаква вино в едната ръка и полупразна бутилка в другата. Не е ли мило? Това не е обидно, казва Халима, просто е описателно. Както да наречеш някого рус. В този случай е комплимент, казва Абдула. Не всеки може да понесе храната на Ами. Под не всеки имаш предвид мен ли? Пита Лиса. Имах предвид хора, които не са свикнали с пикантна храна, казва Абдула, като Натаниел. Това предизвикателство ли е? Пита Натаниел. Все още не си опитал ачар гощ, казва Абдула. Ако се справиш с това, ще спечелиш завинаги уважението ми. Натаниел се сипва един чарпак от овнешката яхния. Фрея вижда, че в лъжицата му се спотаява мъничко зелено парче чили. Чакай, извиква тя, но вече е твърде късно. Лицето на Натаниел пламва така, че и 3 пожарни коли не могат да го угасят.
Той протяга ръка към чашата си с вода. Не пий вода, казва Халима. Тя само влошава положението. Натаниел не обръща внимание и посяга към водата. Трябва ти кисело мляко, отсича майката на Харун и отива да донесе. Фрея надниква към Харун, чието лице е толкова пребледняло и посивяло, колкото лицето на Натаниел пламчи, а чинията му е толкова пълна, колкото чинията на Натаниел е празна. Ако Натаниел изобщо е забелязал неудобството на Харун, не го показва. Фрея опитва да срещне очите на Харун, да му изпрати безмълвно съобщение, но щорите са спуснати. След като Натаниел е умел чинията си за трети път и всички други са бутнали своите настрани, майката на Харун става, за да раздигне масата. Моля те, казва Фрея, слагайки ръка на кръста й. Позволи ние да го направим. Не бих могла, отговаря майката на Харун. Натаниел се изправя и кимва с глава. Настояваме. Харун, ще ни помогнеш ли? Пита Фрея. Иска и се той да дойде в кухнята, да се върне в безопасната прегръдка на тяхното трио. Иска и се да им каже какво се случва и как те могат да му бъдат от полза. Ала той смотолевя само. Ще дойда след минутка.